Мечтая за едно общество, което е лишено от дезинформация, което мисли повече за околната среда и което е по-сплотено и солидарно. Мечтая да допринеса за развитието на културната дипломация на България. Моите интереси са свързани много с гражданското общество. Искам да работя за организация или за институция, която работи за подобряването на различни аспекти в обществото, като например права на човека, правосъдие, демокрация. Аз започнах стаж в Европейския парламент, тъй като наскоро завърших магистратура европеистика. Съответно имам голям интерес по въпросите, свързани с Европейския съюз, и смятам, че този стаж би ми дал една много добра възможност да се запозная отблизо с работата на Европейския парламент, но и на другите институции, разбира се. Кандидатстването не е трудно, стига да изпълниш определените условия. Да се навършиш 18 години, да притежаваш университетска диплома и да говориш поне два от езиците на Европейския съюз, като един от тях трябва да е официален език на Европейския съюз, съответно английски, френски или немски. За кандидатстването се изисква да се изпрати CV и мотивационно писмо, като CV-то е специален формат. За стажантските програми на Европейския парламент най-добре да се следят официалните сайтове. Там може да се получи информация за крайни срокове, за следващото кандидатстване, за нужните документи, съответните стъпки. Има два потока за кандидатстване, като единият от тях е за стажовете през октомври до края на февруари, в който сме и ние. А другите стажове продължават от началото на март до края на юли, като двата потока продължават общо 5 месеца. Ние двамата сме към бюрото на Европейския парламент в България. Има други, които са в Брюксел, които работят повече по правни въпроси. Други хора в Люксембург могат да се занимават повече с превод на пленарни сесии, например. Нашата работа включва работа с всички екипи в бюрото, като това включва организиране на събития, работа с медии, като например изготвяне на информационни бюлетини, превод на прессъобщения, които идват от Европейския парламент, и последно работа с социалните мрежи на Европейския парламент. Интересното на стажа тук в бюрото на Европейския парламент в България е, че ние реално имаме досег с всичките отдели в екипа и съответно получаваме разнообразие от задачки, които могат да ни помогнат да натрупаме най-различни умения и опит. Може да се запознаем с различни организации, с хора от различни сфери, като например някои от големите проекти, по които работим, са училищата-посланници, както и състезанието Евроскола, т.е. работим по събития, които са свързани с младежи, с ученици, учители, и също така е доста интересно, че можем да се запознаем дори и да научим повече от самите евродепутати, които присъстват на различни събития. Друг интересен аспект на стажовете Шуман към Европейския парламент е възможността да пътуваме до Страсбург за една от пленарните сесии на Европейския парламент. И това е една много добра възможност да се запознаеш с други стажанти по същата програма, които идват от всякакви държави, да обмените опит, да наблюдаваме награждаването на наградата Сахаров. Най-голямото предизвикателство досега е да съумяваме да разпределяме времето си по добър начин. Екипът тук доста ни помага да се справяме с тези задачи, напътства ни, което е един много голям бонус на този стаж. Често трябва да излизат нови идеи за това как да достигаме до обществеността, до по-младото население. Ние като млади стажанти имаме възможността да внесем нашия опит и нашата перспектива, и нашето мнение се зачита, тъй като можем да предлагаме нови идеи. Друго предизвикателство е това, че трябва често да комуникираме езика на Европейския парламент, който може да бъде доста сложен.
Стажа ни помага наистина с развиването на най-различни умения, тъй като, например, ние се занимаваме с организацията на събития, която включва доста умения, свързани с организиране от една страна, планиране, но и на терен, работа с хора, общуване с най-различни хора от различни организации, от различни институции. Тоест, то развива нашите комуникационни умения, както и нашия капацитет да се справяме с много задачки по едно и също време. Такъв стаж към европейските институции може да ти отвори вратите към работа на пълно работно време в тези институции. Като, разбира се, има възможности за работа в институциите и извън тази програма. Този стаж ми дава необходимата мотивация да работя в тази насока и един ден да бъда част от такава среда.